Здравейте, приятели! При мен дойде продукт, който няма аналог. И производителя твърди, че този продукт може да се справи с ножове до 70 единици. Ето го, волфрамовия карбиден масат на Victorinox. И сега предстои да го тествам, защото аз малко бях скептично настроен дали този продукт ще се справи с нож, който е 70 единици. Затова избрах за целта стомана CPM Rex 121. Повечето колеги знаят, че тази стомана е доста твърда и достига до 70 единици. Ето го ножчето. Вярвайте ми, нямах нервите да го изкарам до края. Това е на 40 скосено, прав скос. Ето, показвам как режи. Хартията е тънка, не е дебела. Ножът е заточен. Прилично. Така че не се вижда. Така. И взимам един чук. Надявам се да затъпя с чука. Ето, успях да затъпя ножа. Не режи. Сега е момента да видим този масат дали си върши работа. Значи, с двете ръце заявявам, че производителя твърди истината. Този масат наистина се справя с ножове до 70 единици. За поръчки пишете ми налично или посетете сайта ми. В сайта има мой контакт. Масата ще бъде внесен скоро в България.